Здравейте! Днес ще ви покажем изграждането. Всъщност вече е изградена термопомпа, ефтина, с използвано външно тяло на климатик и вътрешната електроника. Отопляваме къща около 100 квадрата, изцяло с подово отопление и подгряваме водата в битов бойлер 120 литров. Дадения климатик отдава мощност 7 кВт нормално и 9 кВт максимално. При употребявана мощност 1,7 кВт в нормален режим и 2200 В в върхов режим. Тук имаме разпределителното табло, колекторната кутия за подовото отопление и помпите и вътрешният топлообменник. Това са двете помпи. Това е главната помпа, която върти през топлообменника и през бойлера. Допълнителната помпа през смесителния вентил, термостатичен вентил, върти водата през подовото отопление. Термостатичният вентил поддържа постоянна температура, която не трябва да се качва над 40 градуса за подовото отопление. В момента е на 35. Главният кръг циркулира вода с температура 40 градуса, като помпата не е настроена, термопомпата не е настроена на максималната си мощност, настроена е на около 45 градуса. Тук имаме бойлер електрически с две серпентини. Отоплението от термопомпата е включено на долната серпентина, за да греем целия обем. Това е временно, понеже клиента лятото ще си слага слънчева инсталация. Тогава ще прехвърлим отоплението на термопомпата на горната серпентина. Долната ще я ползваме за слънчевата инсталация. Тук отгоре имаме буфер, понеже обема на водата в подовото отопление е малък. Буфера го използваме, за да увеличим обема на водата, за да е стабилна системата. По-добре работи термопомпата, по-малко включва и изключва. Имаме разширителен съд за системата. В общи линии. Цената на инсталацията, включваща климатика, бойлера, преправянето на буферния съд, той е преправен от стар бойлер 100 литров, без полагането на подовото. Грубо, специално за тази инсталация, е около 4500 лева. Едно сравнение с заводска термопомпа. Само термопомпата с почти същите параметри, примерно с 2 кВт по-мощна, средната цена е 7900 лева. Това е само машината. Без монтаж, без допълнителните неща. И смятам, че това, което сме направили, е една добра оферта за клиента.
Не, не можеш.